Благодаря, господин Председател. Уважаеми дами и господа народни представители! Предизвикахме това разискване, тъй като от отговора на министър Ненков станаха ясни няколко неща. 2022 договора са сключени с Банката за развитие, които на база на досега извършените цени означава, че ангажират гласуване ресурс от 2 милиарда. От вашата информация, господин министър, предоставена тук в зала, става ясно, че имаме одобрение за финансиране 4829 искания. От тях 4739 са сключени договори между общините и сдруженията на собствениците, а броя на подадените финансови заявления е 5393. Очевидно имаме липса на обвързаност между желанието за участие в програмата и досега гласуване финансов ресурс. Предизвикахме това питане и се надявам днес да бъдем полезни на българските граждани и те да получат отговор на въпроса. Как и по какъв начин вие смятате да продължи тази програма? Как и откъде ще бъде осигурен този финансов ресурс? И ще бъдат ли въведени промени в правилата за финансиране на програмата? Вие в някои свои изказвания, господин министър, анонсирахте желание за участие на самите собственици в програмата. Мисля, че е важно днес тези въпроси да получат отговор. Разбира се, самото продължение на програмата няма да има никакъв смисъл, ако не отговорим и на другия въпрос. Постигаме ли целите, които бяха заложени в програмата? И това е втора точка от нашия проект за решение, което ние сме предложили. Но за хората, може би, един от най-важните въпроси, които трябва да бъдат изяснени, е как и по какъв начин се контролира националния ресурс, който е ангажиран с тази програма. Тъй като той е значителен. И може би трябва да започнем, господин министър, от ясни отговори на няколко въпроса. Аз ще се опитам да поставя част от тях. Как се стигна до това, че самите референтни, тези пределни стойности, които ръководеното от вас министерство е определило, се промениха три пъти? От 348 лева на квадратен метър с ДДС през октомври 2015 на 192 през януари 2016 до 172 лева на квадратен метър от октомври 2016 година. Или, господин министър, имаме разлика два пъти от първоначалните стойности пределни до тези, на които към момента работи програмата. Аз мога да дам много примери и колегите ще оповестят такива след малко. Може би един такъв пример е от столицата на санирането Благоевград. Там в квартал Еленово блок 210 с 3869 квадратни метра разгърната застроена площ се изпълнява за 721 963 лева. Или това прави 186 лева на квадратен метър. Съседния блок в същия квартал, блок 207, с 3800 квадратни метра разгърната застроена площ, което абсолютно същото, струва 957 952 лева. Или 251 лева на квадратен метър. Разликата 35% или 236 000 лева. Няма как при такъв драстичен пример да ни зададем въпроса къде е отишла тази разлика. И кой носи отговорност, господин министър, за такъв тип случай? Това не е един единичен случай. Вие в министерството трябва да разполагате с такъв тип информация на база на извършените договори. С една дума, досегашното изпълнение на програмата ясно констатира следните неща. Липса на контролни механизми и липса на ясно разписани отговорности в целия процес и между всичките институции, ангажирани с това. Това доведе и до редица случаи, вие ги знаете, за финансиране на дейности, които не са допустими спрямо програмата. За финансиране на дейности, които дори надвишават и референтните стойности на програмата. Всичко това, разбира се, рефлектира и в получаването на изпълнение на блокове, които са предмет на множество жалби и сигнали от гражданите за некачество изпълнение на работата. Липсва този механизъм на така наречен физически контрол на място, който да удостовери и количеството, и качеството на извършените работи, преди те да бъдат разплатени. И големият въпрос, който стои в този дебат днес, господин министър, е също какви мерки ще предприемете за подобряване управлението на програмата от тук нататък. И накрая позволете да дам и една препоръка. Моля ви, ръководеното от вас министерство да има и еднакъв аршин към общините, които проверява. Бих искал
с това настървение, с което проверявате общините там, където се управляват от кметове на БСП, по същия начин да видя Министерството на регионалното развитие да проверява и общините, и Благоевград, и Пловдив, и Бургас, и Хасково, и Стара Загора. Благодаря. Благодаря, господин Бойчев.